Здравейте всички, аз съм Любо, а това е Рацио подкаст с нашата серия Вокс Нихили. В нея, заедно с Стоян Ставро, говорим основно за пресечните точки между етика, философия, наука и право. Състояние имаме доста, доста разностранни интереси, като теми, като гости и прочее, които преследваме с абсолютно безочие. А, дали ще е темата за тирфуенсърството или светната тази за евтаназията, а няма много значение. Ние наистина искаме да походим към всички неща, които на нас са ни интересни. Вече над 5 години правим това а, под различни формати, дали са видеа, събития, подкасти и така нататък. А, всичките тези неща, които са и нашата колаборация с Стоян, са почапката на Vox Nihili. Днескашният ни епизод а, е от нашата мини-серия пък за града и неговите микро и макро проблематики. За тези от вас, които пък не познават а, а, нашия подкаст, и това може да е прямо първият ви епизод, който ни слушате или ни гледате, а, основният виновник а, за нашата серия е Стоян Ставро. Стоян е юрист, философ, а, ръководител е на секция етически изследвания към БАН, преподавател е по биоправо, основател е на платформата и правото и основател на Лексебра, онлайн експерт на правна система за съдебна практика днес ще говорим за умния град, смарт град и какво значи това по дяволите. Наш събеседник ще е един мой стар познайник покрай Shadow Dance, Жоро Пенчев. Той е доста неща, като за начало той е софтуерен специалист с над 20 години опит. Жоро е граждански активист с фокус върху електронно управление, иновации, предприемачество и серия различни. Той е координатор на проекта Визия за София за изработване на дългосрочна стратегия за развитие на столицата. Той също така е председател на фундация Общество БГ и част от екипа създава първия национален портал за отворени данни. Надявам се разговора да ви е интересен. Аз викам все пак класически да си подходим, да видим е какво представлява един умен град. Ако искаш да стояние, ти може да нахвърляш някои от основните въпроси, които искаме да, да, да изговориме по време на епизода. И съответно след това пък и на жорката ще му скочиме на лицето да си каже Добре. Ами всъщност бих формулирал основния въпрос. Нали, наистина, какво е умен град? И винаги ми е било така някакси любопитно да разбера има ли умни села пък да му се не защото а, какво означава, че е умен, какво означава, че е умен един град, че е технологически апгрейднат и ефективен или че е природосъобразен, да речем. Hmm. Умно ли е да направиш едно село по такъв начин, че всъщност винаги да е проветливо, защото е избрано географското място по точно определен начин, защото са направени по точно определен начин, къща в него и така и се вписва в екосистемната цялост на мястото, hmm. където стои това село. Това село ли е умно или умно е селото, което да речем има синхронизирани светофари, на ни, които правят зелени вълни от единия край до другия. Тоест, умното е свързано с технологичното или с природното? Mm. Това исках да поставя като въпрос, защото някакси почти винаги смарт сити, умен град означава град с някакви технологии, нали? едва ли не е препълнен, по се пръска от технологии, докато има други архитектурни решения, които не разчитат толкова на някакъв технологичен апгрейд, а на добро вписване в ландшафта, в контекста на съответното пространство. Да, да yeah. т.е. Кое прави един град умен? И съответно това не може ли да бъде и при селата, при всички селища или само градовете могат да са умни? Ами, според мен това е наистина централният въпрос тук, от който трябва да започнем. Ние в екипа на София поне имаме една малко по-радикална дефиниция на умен град. Ам която, за да съм да отговоря на въпроса, има ли умно село? Mm. А, има умно село, има каквато и да умна общност. Всъщност умен град, това е такъв град, който по умен начин а, управлява, преценява, насочва това, с което разполага като някакъв ресурс mm. и го влага за най-добрата възможна цел. Това е умното, mm -hmm. всъщност и технологията а, ни дава инструментите, с които ние да правим тая задача, т.е. да я вършим тая задача по-умно, отколкото до сега. Защо по-умно? Ми, първо, получаваме по-лесен -по начин данни, което се превежда в картинката на това какво се случва в един град, село, общност, кварталче, блок и така нататък. Къща, Овен нали, има умни домове mm. и така нататък. И после пак технологията, пък вече във вида на алгоритъм, ни помага да извлечем някакъв извод от тази картинка, която данни са нарисували и да ни посъветва. И сега тук ще е хубаво да си говорим за това докъде ни съветва и докъде решава вместо нас. Нали? Това е един от mm -hmm. интересните аспекти на технологията. А, и този, за мен, тази дефиниция доста добре покрива и такава визия за природосъобразния уменград. Защото в крайна сметка те затова се наричат и устойчиви решения mm. думата малко се изпразни от съдържание но какво значи устойчиво в природен смисъл означава че имаш ти имаш някакъв ресурс от природа. най-общо казано. Mm -hmm. ние Две природа ние природата да смятаме точно нещо на кофе там от страни така и звънката mm -hmm. да седи а всъщност природа, нали сме ние на практика а, и тя е част от нашето здраве от нашия живот от нашата храна. Mm. А, и устойчивото тогава решение, т.е. това което сме взели по умен начин, е именно където ние сме оптимизирали това с какво разполагаме като природен ресурс, Вложили сме го по умен начин и не сме го просто така излели кофата, mm. без да може да я напълним отново. И затова казваме, че природите, екологичните или както и да ги ничем устойчиви решения, нали също си идват в тази парадигма за... да, на умен град, според мен по естествен начин, защото пак ние някакси си ценим ресурсите по по умен начин. И, за съжаление, София, нали, не е от най-умните градове в този смисъл. Mm -hmm. а, основната причина за това е хаос, хаотичният начин, по който градската управа взима решения. Mm -hmm. Ама искам. Да. Защото тук ще влезем със сигурност, в много влезем, специфика да. нали, покрай София. Нали, защото от мен това ми е много град. Нали, със сигурност си искаме там да говорим. Обаче, е, да, аз не разбрах. Тоест, умния град със сигурност, за да може да се води умен, трябва да е посредства на неговата умност от технологии. Така ли, в Смисъл... Не е задължително, uh -huh. но те много помагат. Тоест дори при планирането, да, което каза, Стоян. Да при по-умен град. Да. да. Особено при планирането. всъщност то планирането е за мен. Нали, същността на това, как управляваш uh -huh. града. Ти поставяш някаква задача, а, искаш да промениш нещо към по-добро в града и трябва да. Програмистки казано, да сметнеш uh -huh. как да я постигнеш тази задача. Колкото повече информация имаш за това, uh -huh. толкова по-добре може да си направиш тази сметка, толкова по-добре може да следиш докъде си стигнал, какво се случва, uh -huh. да координираш нали, с другите задачи, които си си поставил. И това е силата на технологията. Тя uh -huh. ни позволява да го правим това нещо по-добре и съответно uh -huh. по-умно. А това, примерно. Аз си го представям да речем. Да изцяло да симулираш града, да направиш един дигитален yeah. близнак, двойник. Yeah. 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 Yeah и да го пуснеш да видиш как се развие примерно в следващите години, предвид информация, която имаш за съответното място, да го позиционираш на лични места. Това вариант ли е на, на това умно планиране, така да се каже, пренатално, защото преди да имаме град, някакси, планираме къде да го сложим, как би се държал града, как би се разраснал, какво би се случило. Има ли такива практики да използваме дигитални двойници на градове, преди да ги създадем? Така че много малко Нови градове според мен, има. Всъщност тази технология се опитва да работи нали, на места, където вече има в градове и се опитва да ги, да ги образова да ги прави малко по-умни, дали... а не да ги направи от самото начало. М? А дали дали това е вярно? Това да... се чуе. Да, и това е въпрос на нали. дали има такива градове, които не познам... са заченати умно? Аз лично не познавам пример за дигитален двойник на несъществуващ град, защото той почива на тази концепция, че ти събираш данни за това, което се случва в града и го пренасяш в някакъв дигитален модел. Да, иначе много градове в историята са правени в този смисъл а, с план на бялата хартия, да. нали да видим какво ще се получи, особено в Америка, нали? Старта да, е. имаше, да. за някакъв Америка, град, който в Америката са не. така построени. То за да. това изправите улици и така нататък. Да вираже, да да. хаоса след това ентропията настъпва нали? да. по някакъв начин. А, дигиталните двойници те наистина са така най-ясното изражение на, на умния град. А, въпреки че. Истината е, че не са стигнали на такова ниво, където могат да действително да сметнат всичко, което трябва да се случва в гъда mm -hmm. по някакъв адекватен начин. Защо? Ми, то всеки модел на реалността, който пренесем в софтуера, е несъвършен. Yeah. Защото ние не познаваме всички променливи, които Предбежен се случват. Е колкото да знаем. Да, даже то може да е опасно в някакви моменти, като се предоверим нали, на някакъв модел, без той да е добре валидиран. А колкото повече променливи, колкото по-сложна ситуация се опитваме да сметнем, толкова по-трудно да го валидираме. Uh, така че дигиталните двойници наистина са така си най-ясното изражение. Ние за слушателите може би какво представлява дигиталният двойник, ние се опитваме в всеки процес или поне някакъв част от процесите, които се случват в града, да съберем цифрови данни за тях, да ги вкараме в някакъв софтуер, който все едно като близнак в виртуалното пространство, mm -hmm. нали. Uh, симулира същото нещо, което се случва, но с данните за това, което се случва и. Може да направи някакъв както ти казах някакъв някакво предвиждане за напред mm. да кажем значи най така известния случай популярния и от доста време съществува е с транспортните модели. Mm. Събираме от камери датчици и така нататък някакви данни за трафика къде паркират скорост, колко хора карпуват и така нататък mm. опитваме се максимално да го съберем това слагаме го в софтуер който а, той пък познава уличната мрежа. А, нали, може още данни да се вкарни в този модел. И той се опитва да направи някаква оптимизация. Значи, mm -hmm. Това в момента е така. При средна скорост еди къде си в тази част на града. Ние искаме да докараме до еди къде си какво трябва да стане. На mm -hmm. улиците ли променяме повече, градски забраняваме ленти, mm -hmm. има някакъв набор от опции, които програмистите са сложили mm -hmm. в модела. И то може да направи някакво предвиждане и съответно препоръка на база на това нещо. И също нещо може да си го представим в. Медагина, и да валидира се фазика, примерно. И да видим какво ще се случи, ако направим тази промяна, на да, то, това. Но, това е тъфара, свет, да, това е това. е свет и 20 секунди повече зелено на Цари Да. То си да. едно генерира някаква ситуация да. и проверява какво Симулира, ще се. Ли? Симулира ли? Симулира. Симулира. може много такива симулации да се раднат едновременно, да се види, коя най-ефективно води до резултата, който желаем. И да, то е малко по-сложно ли алгоритмично погледнато, но грубо казано, да. това да. е което цели да постигне транспортния модел. И същото нещо нали, във всякакви сфери на дейност. А транспортът mm. е лесен, защото там е ясно какви са данните и как mm. ги събираме. Други сфери не са толкова ясни как събираме данни. Аз точно това ще да те питам, между защото когато говорим нали, за умен град, нали, то прямо и на, дори на мен в момента ми звучи супер абстрактно. И нали, като си представям умен град, аз веднага си представям неща свързани с примерно отворени данни, евентуално някакви електрически автобуси идват от някъде, Uber, някакви такива неща, ама смисъл, те са някакви такива единични точици. Някак си не си представям цялото портфолио от неща, които обуславят един умен град. Нали, в смисъл, ако тази си ми ги минаме по по ресори, да грубо mm -hmm. казвам. В смисъл, ако си представим. примерно, какво тотал от транспорта влиза в графата Оменград. В какво влиза от енергетика, какво влиза от образование, какво влиза от а, ключова инфраструктура и така нататък. Нали? можем ли да кажем, че в всяко едно направление има нещо, което нали, принадлежи към това, което наричаме Оменград? Ами, ти в абсолютно всеки аспект на живота на града можеш да вкараш някаква технология и можеш да събираш някакъв вид данни. Или, айде да го казвам информация, защото данни звучи нали малко, <съкъм> но ти го каза отворени данни, нещо там. <съкъм> <съкъм> <сък> <сък> не, нещо мистично. <сък> <сък> да, <сък> да. да, то не е кой знае какво, не е просто някакъв цифров вид информация. И във всеки аспект на човешкия живот, в културата, ако ще мога да събирам данни за посещаемостта на театри. Пример, <сък> да, или... Да. Ам, в uh, урбанистичен смисъл да гледам пешеходния, пътек, пешеходния поток, откъде върви mm. или uh, от входа тук в центъра нали сме, понеже нали има такива вътрешни дворове mm. между по-старите кооперации и може да това пак с е технология може да го с дрон, ако щеш mm. да видим колко са паркинги, колко са зелени площи, колко mm -hmm. не са mm -hmm. нищо и да извадим от това някаква информация. И става информация да вземем някакво решение. Нали? Отново, това е всъщността си умното нещо. И uh -huh. понеже наистина във всяка сфера може да го приложим, затова звучи така като елементчета. Нали? Ето uh -huh. тук имаме умния дом, грубо казано. Който какво прави? Аз казвам нещо на Алекса, Now uh -huh. или някой от тия, то ми пуска. Лампата, когато се прибера, наглася термостата, еди как си, нали, оптимизира нещо, т.е. тук отново той е хванал някаква данна, да кажем, мери температурата на въздуха. Господин Данна, да. Да, господин Данна, за вратовръзката нали, за го е хванал. <laughs> Има някакъв алгоритъм, нали, ние като потребители сме сетнали нещо или искаме да пестим енергия като блок, и да прави някаква сметчица и нали, създава някаква промяна. И сега това нещо, ако си го представим многократно, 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 започва да става на ниво град. Понеже, може би, създаваме някаква такова противоречие между това, какво се случва в управлението на града и какво се случва извън управлението на града. Примерно аз в моята къща, като си сложа някакъв момент термостат, нямам нищо общо с управлението на града. Ако mm -hmm. си оптимизирам да. моя разход за парно, примерно, или там да, нещо. част частна да. инициатива си. Да. Uh, и всъщност тия две неща не си противоречат, то просто е в по-малък мащаб нали? mm -hmm. аз ползвам някаква кавички за сушателите умна технология. Yeah. Така че uh, да взема по-умното решение и нали? да оптимизирам някакъв ресурс в случая от енергийния разход. Mm -hmm. Града, градската управа, прави същото нещо, на по-голям мащаб. И сега тук, разбира се, като всичко с по-голям мащаб, идва предизвикателството на мащаба. Нали? Mm -hmm. Как успяваме да го направим това нещо, така че навсякъде да върши работа, нали, да го имаме като материал, като хардвер, като ресурс и съответно какъв софтуер захранва. То това е задача, която те първа трябва да се решава. Тоест, тук до голяма степен е въпрос на някаква Някаква огромна доза политика, така че да се види по какъв начин а, боравиме първо с данни, така че да планираме по-адекватно. И съответно, от тези данни, как ги използваме, дали, дали е нещо, което се използва само в публичния сектор, дали е да. нещо, което се ползване нали, в частния сектор, и съответно по какъв начин се оптимизира нещо с тях. Всъщност аз това исках да... да. Не ми е достатъчно факта, че умният град само ни наблюдава. Нали? Някакъв Биг Брадър, hmm. някакво голямо око или много малки очички, много нали? малки които очички, гледат много от всякъде включително от дрон. Нали? Тоест тази информация, която носят и ни дава възможност да вземем някакви по-информирани решения, когато предприемаме една или друга политика, всъщност не е ли само началото на умния град? Защото този умен град всъщност не е нещо повече, отколкото па казвам, някаква наблюдателница, нали, в която ние получаваме много по-систематизирани, да речем, много по-големи като обем, които позволяват на технологията да се развихрят данни, но нищо повече. Докато аз някак си представям уния град, да, да не е толкова абстрактно, наистина, а, прямо цялото улично осветление нали, зависи от това какво количество светлина. Не, че е нещо кой знае какво, но всъщност пуска осветлението тогава, когато наистина е тъмно, а не преди това. Не, защото просто е станало 6 часа и пуска осветлението. Ами гледай сега, ако падне една мъгла, ако не нещо стане, слънчево затъмнение, в 2 часа следобед, да не ами пак ще пуснат осветление, защото mm. по някакъв начин умния град разбира, че всъщност в момента е тъмно и на тези хора им са нужни нали, градско осветление, кружки. Ако нали, си, между другото, наистина по време на слънчево затъмнение да пуснат лампи, пак ще ги пребият. Е... <laughs> Майко! <laughs> другото нещо. Това да... е много грозно, да. А, а, да? Или да, кажи после още един пример искам да Според да, да. мен това е много, много резонен въпрос. Сега, красивото на тази абстракция е, че дори тия примери, които ги виждаме, те пак са някаква форма на оптимизация на ресурс. Нали? Реално погледнато. Mm -hmm. Ние имаме, за да не харчим ток през цялото време, нали? го харчиме само когато е тъмно. Или за да не харчим mm -hmm. хора, които да пускат лампите или в него време да ходят с газените фенери там да ги палят. Да, mm -hmm. Поредицата на улицата. Професия. Нали? Да, нали? ние използваме технология да, да оптимизираме съответно някаква променлива. И то наистина звучи абстрактно, но всъщност всичко се превежда до тази абстракция, и това е. Правен, това е силата, на, въобще на тази концепция. Иначе, действително, този аспект на технологични решения, които могат да едно да създадат някакъв процес, който сега не виждаме, не съществува. Примерно по-далечното минало, нали, никой, нямало е автоматично отварящи се върти сега има. Нали. Ето тук mm. ти казваш лампите, които светкат, когато стане тъмно, или ми се парното, когато изляза, или нещо такова, сега ги има. А, всичко това са някакви методи ние да си спестим някаква форма на, на усилие, на ресурс. А, и действително технологиите ни помагат за това нещо. И тук наистина трябва да разграничим малко това, какво се случва в частния свят, най-общо казано, защото частния свят дава тази технология, нали, пазара yes. измисля тази технология. Ако ще е с публична инвестиция, но финално погледнато бизнеса нали, я създава, слага на маста и така нататък. Yes. А, и обикновено това, което наблюдаваме а, в нали, това поле на, на умните градове на технологията в градска среда, ама въобще и във всяка среда, е, че публичният сектор, да го наричаме власт, макар че то не е само това, а, по някакъв начин догонва. Тоест, yes. той трябва от една страна да регулира това нещо, защото ние може би ще си говорим за какви опасности нали, носи този подход mm. като цяло, а, което се случва доста по-бавно, винаги догонващо. От друга страна, какво наистина може да извлече нали, mm. За, mm. за целите на обществения интерес по някакъв начин. А, така че да, има и на двете нива се случва всъщност този процес и със сигурност нови технологии, не още казано, дори да не са просто данни, наблюдения на данни модели, са част от това нещо. А тук само, защото направихме разграничение и на мен това, което ми изкача главата, че имаме още едно разграничение, което е... Ние до момента се опитаме да управляваме града посредством тези неща. Тоест, ние да не вземем по-добри решения. Или в частния случай, нали, си управляваме дома по-качествено, така че да правим оптимизации. Само оптимизация ли е това нещо? Или това има обещанието, че предоставя нещо ново, нещо, което в неумния град го няма. В просто село настоян става. Примерно, не може да има Uber. Uber, да кажем, е типа услуга или също най-вероятно, някаква друга, друг сет от технологични услуги, които принципно са ти само проявление на умния град. Можем и да кажем, че има някакви такива тип неща, които не са точно менажиране, Те са изцяло ново нещо. Аз тук бих направил едно такова разграничение, че не наричам Uber. За мен това не е част от умния град. Да, си го представих просто, че е такова нещо. По-скоро, защото все пак не може да наричаме цялата технология на света умен град. Всички айфони тук в София са умни. А защо не? това ми е интересно. Да, да го. Ми според мен трябва да имаме някаква малко по-ясна дефиниция, за да най-малкото, нали, за да, да крещаваме нещата коректно и съответно да се отнасяме okay, към тях и като политика коректно. Убер според мен, е, нали, той е пример за там споделена економика и така нататък. Това е една нишка да, на нещата. Със сигурност е нещо, което не е било възможно преди технологиите. Зато mm -hmm. не е стрикно невъзможно. Нали, винаги може да има диспетчер на Убер, на който звъниш по телефона и ги прави mm -hmm. тия неща. И той звъни на хора, които си оставили телефона от шофьорите. Нали? Ясно. Но естествено това е нали, в скейл. Не може няма как да стане без някакъв софтуер. Mm -hmm. Но Убер не се държи като град. Според там концепцията, да, концепцията на нали, иновативното нещо, точно това споделянето нали на някакъв ресурс, са, аз бих нарекал Убер също оптимизация. Нали, mm -hmm. Финално погледнато, а, ти по някакъв начин оптимизираш транспортната задача, като вкарваш mm -hmm. повече актьори в нея. Точно така. Създаваш може и повече доверие, така, нали, те имат различни аспекти. Но пак е някаква форма на оптимизация. Mm -hmm. То Аз би стигнал до там да кажа, нали, като човек, занимавал се цял живот с софтуер, че. Глобалната цел на софтуера е да оптимизира някакъв процес. До там стигаме. Или поне да създаде някакво ново познание. Ам... Така че, ако се върнем на това, нали, Uber примерно умен град ли е, за мен по-скоро не. Дали аспекти на умния град съдържат качествено нови неща, които виждаме, нали, малко се едно, като научната фантастика mm -hmm. това, нали, в настоящето. По-скоро да. И всякакви решения, според мен, технологични в градска среда имат нали, някакво място в тази парадигма, но поне аз дефиницията, която аз съм избрал mm. да следвам, нали, е по-скоро сръдочена в това. Как нали, по, умен, по по-умен начин да оптимизираме това, което имаме. Е, е да, но то всъщност в някаква степен е материализирано в някаква инфраструктура. За мен това е ключово. Нали? Някакси умен град, който е само процес, нали? ами изглежда твърде софтуерно. Тоест има и някаква хардверна част в тая умност на града, т.е. има някаква инфраструктура. Е, примерно пак въпросните светофари или пак лампи или някаква транспортна инфраструктура, която по някакъв начин реагира. Дали? Включително да види дали, колко, колко напрежение, какви коли минават. Тази информация се взима mm -hmm. от някаква инфраструктура. Тоест, а, не може да е просто умни хора в един град правят града умен. Според мен не е достатъчно да има умни хора, трябва да има, има умна инфраструктура. А, и примерно а, според мен това е едно от нещата, които и Изобщо зелената сделка и зеления град също обещава на поумняване. поумяване. С оглед ресурсите, да речем, друг вариант на оптимизиране, не само на оптимизиране а на ефективно управление, е да речем, нали, този град наистина да се държи като една обща енергийна единица, да речем, което е много, много сложно. Те балансиращи групи и така нататък. Изобщо електроенергията е така, една стока, която изчезва моментално, ако няма суиш. Тоест, това е много специфичен ресурс, а той е основен за нас. И ако ние наистина нямаме не просто ум в главата си, умна инфраструктура за това нещо, града просто непрекъснато е губи тази цялата енергия. Mm -hmm. Тоест, по един или друг начин. Или най-малкото губи възможността да улови едно огромно количество енергия, нали, която пада така безвъзмезно отгоре. Нали, като слънцето, да речем, умния град за мен е, означава нали, това да се изследва какво количество светлина пада върху кои части от града и да се задейства някаква инфраструктура, която дори включително асфалт може да го правят. Това хиляда неща. Тук вече е въпрос на въображение и технологически възможности, разбира се. Но а, така или иначе за мен някси Uber защо не е или защо не е баш качествено свързана с града? Защото Uber е нещо, което мога да вземе да го пренесе някъде друга Не е, го, не е, не, го не по част инфраструктура. Мога го пренесе в някой село. Ще стане ли селото умно? Не казахме, че е окей? Да, не, ма, а, а, ако примерно града а, по някакъв начин е интегрирал в себе си Uber като технология, Тоест има някаква инфраструктура, която отговаря на а, идеята на Uber като начин, по който обслужва тази транспортна функция, която изпълнява така или иначе. Това бих казал да. Но това е случайно случило се събитие, нали? в което ето град кмета няма никаква работа, нали? той, той не го стимулира по никакъв начин не е създал нещо в града, което да интегрира тази технология. Това за мен е просто нали, наистина споделена економика, някакво нещо, нещо, което се е случило в този град. Хубаво, чудесно! Умно е това нещо, но не е града умен. Добре, ние тук е няколко теми според мен да. ти повдигна. Първо въпроса за инфраструктурата. Аз в никакъв случай не бих а, бягал от това, че инфраструктурата е съществена, даже задължителната по някакъв mm -hmm. начин част от умния град, защото минимум за... Генерирането на информация нали е нужна инфраструктура Тоест минимума да. на всичко са някакви сензори които по някакъв начин следят средата сега вече дали реактивната част нали тия, което mm. ти каза лампи светката еди когаси актуерите ли светят зелените червените актуатори, <сък> актуатори. знам че се наричат да а, в а, паркингите на моловете свети зелено червено зависим, mm. в зависимост от това къде си прял и така нататък нали този тип неща. А, те са сигурност част. Аз софтуера не би го наричал не инфраструктура. Той пак е някакъв mm. вид инфраструктура, която ти си купил по някакъв начин и трябва да нали, тя е част от пъзела, част от картинката. Ам... Но да, и може би това е най-непосредствената представа на хората. По-скоро такива умни устройства, които mm. те реагират. Нали, да. а, и може би това като страничен ефект, нали, аз, понеже повече се занимавам с управленската част, за мен е това е същността което може би с други хора е страничния ефект. Тоест всичката тази информация, която се генерира от, всъщност, от тия устройства, не само какво събират са като наблюдение, но и как са действали нали, във всеки един момент, това може да ни даде информация наистина как да направим града по-добро място. Това финално, е някакъв файт капитал ти е това практически. И да, информационен капитал. М -м. И това е много добър пример също, с... който за мен изцяло се вписва пак в, в тази плоскост, където ние мерим Uh, къде огрява най-много слънце, сложиме сложим там панелите, нали, генерираме повече енергия, отколкото на рандам. Mm. Uh, и и нали, по някакъв начин сме оптимизирали ресурса светлина. Впрочем, специално това със светлината е много интересно, защото ние в, uh, под ние имам предвид групата хора в екипа на София, преди това Визия за София mm. и така нататък. Аз бях организирал един хакатон. Mm -hmm. Бяхме направили в рамките на Визия за София, точно да търсим решения на някакви интересни проблеми, mm. които да там да донесат нали, някакъв още анализ. И едно нещо, когато бяха направили една група хора, които дойдоха като отбор на хакатона, наистина много силни. Много силни. Те част от тях работиха там в Коперника, на това да ви говори нещо. но да, сериозна не история. да, Това е космическа агенция там. Като... И бяха нап... вдигнали наистина един цял модел на засенчването на града. В смисъл бяха взели от кадастъра, а... Не мисля, че кадастъра само, може би, още от някъде имаше информация за височината на сградите. От сентинарите бяха си го има, дигнали... <laughs> да. Бяха го дигнали някакъв 3D модел и бяха сметна... Айде, модела може да сметне на всякъде за mm -hmm. всъщност. Което има доста силен урбанистичен смисъл, не е само енергията, ами mm -hmm. има значение нали, за средата, примерно къде расте растителност, къде mm -hmm. трябва повече напояване, то тип неща. Da. Да. А, и това според мен е супер пример, нали. Не трябва да забравяме този аспект, даже нали, аз може mm. би имам повече околно към този аспект, какво смятаме и как, нали, какво, какво знание, какво действие извличаме, отколкото аспекта с устройства умни, които виждаме как, нали, са умни. Mm. А, то това да вече си свързано с планирането. Да. Е, в смисъл, на база на това да. нещо ти може да взимаш по-добри решения. Да. Да а на темата за Uber mm -hmm. а, също ми стане интересно, нали, кога. Т.е. Uber трябва ли да стане как ска, общински Uber, <laughs> нали, за да е в да интегрирам в града. Трябва да интегрирам. да, дам... и аз лично защитавам тази теза. Ние даже частично във Визия София сме я развили като концепция, но малко по-напред с бъдещето. Аз лично защитавам тази теза, особено с навлизането на автомобилни превозни средства че нещо грубо казано като Uber е бъдещето на транспортната задача в града, докато mm -hmm. не се телепортираме. Нали, след да. не, ще има Което ще е друг философски въпрос, свързан <связан связан> с идентичност. <связан> да, да, ние не след не след сме не смели да е кораба на ТЗ и да. <связан> Та, имаме а, практически, в момента каква е ситуацията? Имаме група хора, които всеки трябва да стигне някъде си. И ние, заради Скел, основно, имаме градски транспорт, който качва много хора наведнъж, mm. докарва ги до някъде и те продължават пеша. Тоест, ние сме затворени в някакви линии, които се налага, нали, поради ресурсни причини да оптимизираме, защото не, не можем да сметнем достатъчно транспортната задача за всеки. А, и ако оставим те да си я сметнат, те се качват на колите, качват mm -hmm. се в града. И се разчита на шанса, по някакъв начин, нали, на emergent, а, а, система да, а, да не се получат задръствания. Обаче те винаги се случват задръствания, защото а. така работят потоците. Нали, по града е умен, обаче ние сме много прости. <съкъп> <Да. съп> Ми града е града. средата, нали? <съп> Задръстен за, случва... за град. Да, не не е знае колко умен. Докато ако ние. Това, нали, то е известно като мобилността като услуга. Ако ние всъщност предоставим доста повече. Средства за придвижване, които могат да сметнат, технологията не е там, разбира се, но могат да сметнат маршрутните нужди на всеки да оптимизират кой откъде да мине като превозно средство. Всъщност няма да имаме задръстване, ще по-бързо никой няма да а, се налага да чака. А, което за, за, за с добро или за лошо, за много хора основният мотив, когато се опитват да се придвижат, е бързината. Не е единствения. Със сигурност удобството е важно. Безопасността би трябвало да е важна. <сíns> <сíns> не е чак толкова важна. Но бързината прожа да е водещия фактор. И това е някакъв инхерентен дефицит на градския транспорт. За съжаление, ние или трябва да го налее много публичен ресурс, за да е той абсолютно да покрива 90% от сценариите по някакъв mm -hmm. бърз начин. И в който случай, може би, няма да е толкова няма да има такъв стимул Швър, да ползва. Да, Благодаря. но ще има много празни. Нали, това няма сме оптимизирали всъщност mm. по някакъв начин. Или да имаме някакъв механизъм, който нямаме още, с който мога да сметнем на всеки транспорт. Да? И сега тук ще се сблъскаме с друг проблем. Аз мога да не искам да знам общинския Uber, да знае аз къде искам да отида, нали, че да се кача mm. на него. И ще се кача пак на да, него. Да общински да Uber, за е, за да е към смарт града, така не Не, не, не. Аз това го казвам. Uh -huh. Толкова, аз лично и на самия Uber не бих си дал къде искам да отида, нали? или на Spark а. и така нататък, но то е въпрос нали, на лична параноя малко до да, стига. Да, да. да, ако навлезем и тук в тази тема за корпорациите, клауда и М -м. кой къде е, какво прави с тия данни, защото това е много интересна тема, финално погледнато, от цялата тая умност, М -м. къде отият тия данни, нали, накрая. А, е, бе, доколко... Да, да и доколко, си да, доколко, какво се случва с тях, да. М -м. Аз винаги съм си представял пък една друга черта на, на умния град е като има сега, нали, такива на... строежи, грубо казано, и има едни табелки, които показват как ще изглежда, mm -hmm. нали, по принцип те са длъжни да сложат, нали, какъв е обекта, как се yeah. казва, коя категория, някаква информация, yeah. да, и нещо, което как изглежда. И си представям винаги как има някаква триизмерна холографска така, на вариация на този, блок, който ще бъде грен, който мога нали, да го видя през телефона. Си, да Едно ами, време нали, ловихме разни работи. Това е през доста телефон. правяемо, между другото. Да, а, според мен е да, лесно, Не, е, не обаче не съм го виждал. И, за мен, и аз yeah. това така винаги си го представя като нещо нормално, защото аз дори на офиса си бях сложил един покемон нарочно там. И има нали, и такива, които мога да търсиш. Нали? Това беше услуга, за която според мен е готвено за младите хора да речем. Това също би се вписало в, в, концепцията за умен град. Град, в който може да фаниш някой покемон, да че Що не? дори през телефона. Да, не че, е част от умния град. Ами, да, е. има това не е органи... Пак ти казвам, не е организирано от града. Не е част, не е част от цялост на града. И от тази не, точка винаги съм се чувал защо няма такива, включително данни. Сега в момента има паспорти, те паспорти, те са, е, това вече са покемони, но никой не може ги фани, нали, на, на граду, не да всички сгради трябва да имат специални паспорти, в които там yeah. е енергийна ефективност, бла, бла, всички европейски неща, които са супер важни. Така и не става това нещо с тези паспорти. А, европейски включно, а те могат да те могат са публични. В момента, в който мина и сканирам, примерно, да речем, някаква част от тази сграда, и тя може да ми покаже цялата сграда как изглежда, включително мога да е видя нали, в холографка. Да. Примерно това. То кайна... До, е Папи... да, ще, да не кажа, чак да. на доста, но го има на места по света. В Америка, например, има такъв регистр за колко е публичен, нали? за колко ага. е купена сградата. И действително има ап. Сега дали е ап, дали е сайт, ще ви изложа, И на самата сграда, жорте? Мога да, да, да кажа. Ето аз съм на това пинче нали? в момента. Ага. Тия сгради последно стрували, хикс, игри, е, е, това, това е много интересно. Сега, то такова е законодателство. Там ние можем да каем това е лична информация. Няма значение, не е толкова важно. Въпросът е, е, че нали, е вкарваме, да. Е, да, само не знам сумите дали са, или собствеността се. е публична. Не, да, не, не, може би за оценката, не, мисля, че трябва да, да там е оценката, за оценката, която е сложена, да. да. Трябва да вземеш ли акта, да. Да. А, а... Но то е публично. Така че, това, това нещо, което ти кажеш, нали, така добавена реалност да видим да. как ще изглежда модела. Сега, Специално за табелите, може би ще създаде някакъв излишен стрес върху а, проектантите да направят един красив 3D модел. на нали? няма да което не е верен. Който, който, който както и самия рендър ще се заблуждава да е бедните души. Ей, колко да, яко тук ще си го да, купат. Това нещо. А представете ли, да. ли си какъв е юзкейса? Да, да, нали, отиват да, да. хората и просто гледат толкова много грозни сгради в AR. Просто само се къща такъв малък, колко е грозно. Нямам търпение да го купя. После сваляш телефона и то също. Да. Това, и да. Защото, да. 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 Е, като си купуваш нещо, да виж как ще изглежда този квартал след 30 години. представя си. Е, защото то, така изглежда, тук има хубава супер гледка към Витушина, но всъщност не знам, че се проектират 5 блока, да, 14 етажни е там. Нали, това примерно едно приложение, което ми дава как ще изглежда в бъдеще града на базата на предвиждането на устройствения план и на пуповете, които ги има, би могло да дигне нещо такова като някаква симулация. И, това извинеш, е супер да ми... бизнес идея, аз на това място бих е, доразработил нещо, защото опа колко е сложно. Имаш го устройствения <рък> план, дигни ни блокчета там. И... Да? Да, да, видим какво става. Ай, правим да. ли го? Добре, ще взема друг партньор, не е много. Че се замисли? Замислих се... е как би изглежда София, ако се изпълни целият общо план? Mm -hmm. Това е, това е интересно не, е. е, не дава чак цялата информация, нали? колко ще е висок точно това. <сък> Сметнеш промеливите. Дай, ще пет сценария ще направиш. Да. А, има една. Вие може би ги знаете един институт Гейт, за който уж с данни се занимава. А, там в София План сме работили с тях заедно по различни проекти и. Те специално съвсем наскоро нали, те се фокусираха точно върху градски данни. Направиха нещо като мини дигитален двойник, или поне започха mm -hmm. да го правят. А, мисля, че в квартал Лозенец там взеха някаква информация. Те, а, качеството на въздуха може би им беше една от темите. Взеха там някакви дачи за качеството на въздуха и да правят модели, нали. Какво как се променя, от коли, от вятър. Така Та, едно от нещата, които те правят и в Софи План се правише беше точно такова параметрично планиране. Тоест, имам устройствения план, имам някакви различни хипотези, как ще бъде той манифестиран <laughs> в действителността. Тоест, примерно тук, защото устройствения план все пак той казва някакви зони. Тук М -м. е зона за смесена дейност. И, да. и, и плътност. И практически, нали, то може да се реализира по доста начини. Нали, то това после се урежда с такива подробни планове, нали, като има някакво инвестиционно намерение конкретно. И. Точно това е различни сценарии правиш, така че да оптимизираш някакви параметри, примерно достъп до социални услуги. Нали, ако така реализираме устройствени плани, тук има детска градина, едно. Ако има магазин, друго. Нали, ако има магазин и детска градина, трето. Нали, ти искаш да оптимизираш параметрите, така че да видиш какво <laughs> да инсентивайзнеш евентуално, hmm. като инвестиционно намерение да бъде построено. Така че има хляба в тази идея нали, и за публичния сектор, <съм> и за т, а, кибиците. <съм> 네, искат да видят тук как <съм> ще изглежда квартал Кръстова Вада. Аз, аз често минавам от там а... и всеки път то е едно нали, голо поле, са ни <съм> камъни да, улици. Голо поле. Да. Обаче яко се строи особено покрай булевардите и аз точно съм си мислил, бе, тук добре да е, ще я комплекчета. Точно Ама... това въпрос, нали? Как ли ще изглежда на нали, някога, да, да. се реализира цялото? Имаше, днес, даже днеска във Фейсбук гледах. Е, много популярен някакъв пост, едно Витоше Вю има. Тъл, пак някъде там. А, към. да, точно като значи, пред него има точно. и някой пострил отпред, нали? А, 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 нали? Нали? а, а също толкова а, високо сграда. Даже и високо по-високо. Замина Вю тук към Витоша. А така се казва самия е блок. Така е се комплекс. Да, комплекс. Е, никой не е казал, че е хубав Вю. Просто а, е а, така, Витоше Вю. Да, си формално погледнато, нали? Продължава да гледа към Витоша. <laughs> и, нали, ако човек беше видял старо си, не помня, може да си каже, а, тук, може. Да. Така че има, да, според мен това е добре. А най тук... най-силните неща са невидими, както пише в една книжка. Yeah. А, смисъл, аз като един виден капиталист, дали, дали можем да добърме малко посоката в как подявате тази инфраструктура, която ние си представяме за, за, този момент град? Дали ще са тия датчици на Ставро, което толкова много си харесва? Дали ще е някаква друга критична инфраструктура? Примерно това се полагат някакви yes. кабелни трасета, нали? Както, както, го правят примерно в не, там, Viva.com, а едно и така нататък. Uh -huh. Те имат да полагат оптики uh -huh. и прочее. Тоест, а, серия от тези инвестиции дори в момента не изглежда, че се правят с публични средства. Мисля, може да се правят с публични средства, но серия компании имат нужда най-малкото за да си рънват бизнесите, обаче техните бизнеси обуславят ключова функционалност на, на, умния град. Mm -hmm. И тук е въпроса, Худе, явно серия от тия неща, дори ако се съгласим, че пием Uber не е много от неща, защото е по-абстрактно, но серия от другите, чисто практични неща, все пак зависят от някакви компании да кажат, окей, тук ще има някакъв бизнес кейс, нали, нека, да, нека, да, инвестираме пари, така че да има някаква възвръщаемост на каквото и да е нещо, което искаме да полагаме. Примерно някакви умен паваш поради едиква си причина. Примерно за тях бизнес кейса ще е да те да имат информация за поведението на клиентите в центъра на София. И примерно така, казват, окей, това ми е кейса, нали, дайте ми позволение да мога аз да го направя, аз ще поема съответно коста за това нещо. Проче, проче. Тоест, а, каква част от цялата тази идея за умния град всъщност ще се плати от публични средства и каква все пак се изисква да се случи през частно, защото иначе няма как да стане през публични. Да. Сега, аз не мога да кажа хикс процента, публично mm. хикс процента частно, а, със сигурност обаче и двете се случват и двете имат значение. Ам... То е пример с а, кабелната инфраструктура, нали, той е странито най-ясен, защото, както ти каза, там бизнеса има стейк, а, община, държава или да идея, в зависимост от земята, власт има ам... някакво право на регулация върху този процес, нали, дали дава разрешение, дали е сложил някакви правила за и така нататък, с които бизнесът нали, трябва да се съобрази. Uh, Най-често тия въпроси там се решават в някаква форма на партньорство. Т.е. не е аз си практи, искам нали, от страна на H1, Виакон. Uh, доста често инвестицията, всъщност е мачната под... до някъде с публичен ресурс, uh, който обикновено е по-скоро европейски, защото България има една наслоена история с така наречените публично-частни партньорства, където имало някакви измами в mm, да. другото име на корупция. И не, чак толкова близкото минало. Uh, и малко институциите бягат от това нещо. Mm. Нещо не се гледат добро, което е жалко, защото mm. това е също с механизъм, който доста добре работи. И ние го виждаме в много други примери, ако щеш в чарити uh, сектора. Много често някой бизнес или, или дори община казва, ето вие дарете, аз ще мачна на ви дарението, mm. за да постигнем по-голям ефект. И също нещо нали, би трябвало да работи между бизнес и публичен сектор. Но естествено, то е податливо на злоупотреба. И където е било злоупотребено. Да. стават по-строго, нали, има реакция от към строгост на механизма. Както в нашия град и държава, и ти като нали, убеден капиталист, е имало силна реакция на тема върховенство на частната собственост. Нали, защото след комунизма, където няма частна собственост, тя е по-лоша е била иззета, дадена на друг, унищожена и така нататък. Uh, нали, сега в Конституцията и в цялата нормативна рамка върху нея е заложено върховенство. Тоест, което реши, реши частния собственик. Нали, е, нали, с някакви насояващи се регулации, горе-долу, нали, може да ограничим какво може да прави частния собственик, но неговото върховенство си остава. Uh -huh. И това има за добро или за лошо урбанистичен ефект. Защото първо създава хаос, всеки нали, проект, който си иска, чисто визуален. Uh -huh. а, второ. М всички знаем, нали, какво случва. с земя, която е за паркове, пък е частна, не mm -hmm. мога да се реализират и така нататък. И така нататък. Става един дедлок, защото плана казва тук да искаме да е парк, собственика, да, да. Mm -hmm. Не да. отчуждаваме го за не знам си колко. Тоест, а, създава се една ситуация, в която да, комунистическата държава е инвестирала <laughs> публични среди, кръвта, пота, нали, и така нататък на нашите Uh, родители uh, и нагоре по веригата, за да урбанизира някаква територия, която след това е била върната при реституцията, урбанизирана, т.е. То там е добавена стойност, не която не е била отчетена по някакъв начин. И всъщност ситуацията е различна. И това създава някакви проблеми. Те са много видими в някакви пространства между блоковете, които са с тук парченце, частна собственост, тук общинска. И то нищо не може да се случи там, нали, на практиките. Mm. Затова се занамарят. Нито ясно кой ги поддържа, нито кой може да строи, mm. кой може да строи или. Ако някой успее да си купи по-голям парцел, дига още един блок пред вито mm. <laughs> Нещо такова става. Т Кво иска да кажа с това? Стръгнах от малко далече. Но има, нали, такъв околно към реакция и същото нещо с публично-частните партньорства. Защото в други, в Западна Европа, примерно, има доста по-стрикни регулации върху това, какво могат да строиш, особено в някакви исторически части, но там не е имало такава силна реакция, защото там е бил по-скоро обратния процес. Съвсем свободния капитализъм е бил 19 век. Същото нещо с публично-частните партньорства. В България не се случва тук и съответно за това се ползва по-скоро европейския ресурс. За такова а, комбинация между частна инвестиция и mm -hmm. а, публична инвестиция, където има някакво съфинансиране. Тоест, частният инвеститор прави някаква инфраструктура, съфинансира. Санирането на панелките, mm -hmm. и, Да, там, то, там е почти част цяло е грант. Да, <laughs> да, да, там някаква част е грант. Но е да, малко по-различно. а защо го казвам това? В момента, сега, следващия програмен период, както е нали, на европейски език. Петлетка. Да, 7-летка е там. Същност ще заложи доста публичен ресурс, главно в полето на данните, но въобще и в полето на умния град като цяло. И доста пари ще бъдат налети в, към общините и съответно към изпълнители от тях. Нали? Mm. Към инвестиции в такава инфраструктура и в моделите, които да извлекат някакъв смисъл от тази инфраструктура. Особено за данни, нали, това ще е доста силно нещо, защото България там е доста назад. България като цяло, даже София е mm. по-скоро. И тя е назад, но нали, на фона на България. Ам... Тоест там ще има от една страна една а, голяма инвестиция, която ще се насочи и към общините, към закупуване на, най-общо казано, инфраструктура за Оменград, град, но да си го представим като сензори, които по някакъв начин събират данни. На сензорите. Аз си обичам. <също> а, същото нещо към националните институции, които притежават част от процеса, да кажем камерите са на АПИ, нали, която е национална администрация. А, там ще бъдат наляти някакви пари. И, и към бизнеса, а, като тук е интересна тази концепция за пространство от данни. Сът това не е много познат термин. А, но това е нещо, което Европейската комисия бута доста активно напред. Това е нещо като отговор на американския модел, в който данните цялостно са роточени в няколко огромни корпорации нали, на практика. А, тук в Европа по-скоро се върви към доста такъв споделен хоризонтален модел и това е идеята на тия пространство от данни, което не общо казано, за да махне да, мистификацията, хво, означава а, набор от процесни и технологични механизми, които да ни позволят аз и ти по някакъв начин да ползваме заедно твоите и моите данни, за да създаваме стойност. Mm. Ти си бизнес, аз съм публична. Open институция. source. Ми не е точно не open source. по-скоро, в независимо от ситуацията, ние може да искаме да open source аз и ти. Може аз и Любо да искаме, Любо иска пари, нали, за да си mm -hmm. да даде данните. Винаги. Винаги. Тега, а, аз може да кажа, добре, аз ги давам моите данни, ама искам само да си направите сметката и да не ги копирате. Нали? Защото mm -hmm. са важни данни, лични данни или нещо такова, или те си mm -hmm. моят бизнес. Mm -hmm. И всички е такива сценарии да могат да бъдат решени технологично по някакъв сигурен начин. Това е идеята за пространството от данни. Има някакви референтни модели, които комисията там е дава да се разработят, и сега ще финансира в целия Европейски съюз да се изградят. Защото той има хардуерна част нали, за събирането на данните. Тая софтуерна част, която технологизира процеса и някаква регулативна част, нали, как се решават диспют, mm. как се плаща, кой го смята това нещо и така нататък. А, а и ти си по... длъжен да я споделиш? Дори да е с... Тоест, ако имаш такива данни в това не, пространство, не. не си длъжен? Не си длъжен, не. А, а, но е възможно. Силата, силата идва от това, че ще комбинираме нещо, което в момента правят нали, ентусиасти, НПО-та, бизнеси, нали, които в момента взимат публични данни, правят нещо с тях и създават някаква стойност mm. Тук силата е, че ние ще комбинираме на едно място публични данни, частни данни и научни данни а, по някакъв сигурен начин, така че да вадим повече стойност от тях, нали, а, устойчиво. Бизнеса, той има е интерес да участва с, може би, с някакви данни или, може би, с някаква алгоритмика върху данните или, каквато и да е стойност създавана от данните, ако ще е да съм футпанда там и да... нещо... А, а знам дали ме. Да. да научния сектор, той така може да ползва на готово повече данни, за да стигне до някакъв умен извод mm -hmm. и да го върне обратно сега като данни за научни резултати, които път да захранят бизнеса, той става една такава синергия и това е една посока, в която ще наред доста публичен ресурс и бизнеса ще, бенеф... ще се облагодетелства нали, по някакъв yeah. начин от, от, от това нещо. А, така че, може би, има значение нали, масштаба на инфраструктурата. Действително, тия големите Нали, да, да кажем, да има 5G навсякъде, което е някаква mm. съществена mm. част от това, дето Стоян да, казва си, представяме да. нея нали, светка, това не и така нататък, а, нали, то действително трябва да има свързаност. В градовете обичайно до сега работи една мрежа, която се казва LoRa, което е нискочастотна мрежа за предаване на информация, нали, тя не е на практика Wi-Fi mm. или а, нещо то порядък, което, ако, когато 5G стане Нали, повсеместно. По повсеместно, всъщност ще ша... замести. Замедена. Да, ще замести mm -hmm. а какво свързва лора? Във... И различни устройства, които трябва да предават малко бем данни. Mm -hmm. Да. Сензори. Да, но, да, някакъв ми, някакъв. да, то най-общо казано сензори. Да. А се да. Да, По ниско... Но... Uh, По-низки обеми информация всъщност и съответно yeah. няма нужда от толкова високи частоти. Uh -hmm. Аз да те питам Не. нещо, тъй като каза нещо според мен важно за собствеността, тази непри... Конституцията е има спор на 91-го година, Не. дали да е неприкосновена или да е свещена, забележи. А, но в крайна сметка е наделял секуларизма и капитализма Секулар. а, и е казано, че е неприкосновена. Сега ще извиняваш, пекъс, сега ще имахме свещени данни вече. Майко! същена е собствеността. Да. Частната, не, не коя да е, между другото. Нали, това не е случайно, че само частната е неприкосновена. Всъщност, това е друг разговор. Yeah. Сега да питам по-скоро, дали собствеността е фактора за развитието на един умен град? Да речем, в Китай, целият градко се притежава от кмета. По-голям ли е шанса, така ми изглежда на мене, а, той да се, така, да стане по-умен? Тоест, това, че е накъсвано, както ти каза, на праченца някакви междубокови пространства и там влизаме в едни такива дълбоки разговори за това кой е неприкосновен и защо, всъщност това пречи на града да остане умен. Тоест, централизираният град ли е по-умен и в оглед и собствеността, той, който публично се притежава от общината, дори да не е като публична, частна собственост, общинска, това ще позволи ли на града да стане по-умен по-бързо, или пък всъщност а, има някаква така дистрибутивна мрежа, която ала блокчейн нали, може да организира някаква по-специфична форма на умност на града, при която няма значение кое притежава. Като че ли, на мен не нали, така някак си първо отчетен, ми за, че колкото по-централизирани диктаторски режима на собствеността, реално толкова по-лесно не случайно изкуственият интелект обича диктатурите. Според мен е на абсолютна форма на диктатура, но някак се така ми изглежда от това, което до сега говорим. Вярно ли е смисъл? Пречи ли частната собственост, особено разпокъсаната, на това един град да стане момент? Според мен въпросът е така. философско-политико-економически. Не толкова технологичен. Във всяка система, най-общо казано, централизацията е със сигурност по-ефективният модел mm -hmm. в началото, yeah. нали? когато трябва да изградиш всичко да стане. Mm -hmm. Защото първо това става по-бързо, нали? винаги по-бързо, когато един човек го прави, отколкото дистрибутивно. Mm -hmm. Най-вече, нали, когато трябва да следва някакъв план. Сега е ясно, че парализацията също има своята сила, но когато това не е ясно, нали? централизирания модел е доста по-бърз. Проблема става след това. Защо, <laughs> искаш защото... да дадеш контрола. Ами, да, и смисъл ти се заключваш в едно решение. Най-общо, най-грубо казано, това е проблема на централизация. Ти се заключваш в едно решение, колкото и е дълно то, нали, mm. за едно на технология, ти все пак изключваш по някакъв начин конкурентните решения и на практика изключваш иновацията, нали, mm. по този начин. А, и няма как в достатъчно дълъг времеви период това да сработи. И то историята на плановата економика, <laughs> като цяло mm. показва същото нещо. Ние ако сега Започваше Съветския съюз примерно. Според мен щеше ще да изкара доста повече време, защото от благодарение на алгоритмите мога да смята пълно, отколкото са смятали апаратчиците, Но пак няма да е достатъчно нали, в достатъчно дълъг период от време. Пак в един момент този е модел ще сгъне. Mm -hmm. а, и действително Съветския съюз, когато е колективизирал собствеността и е налял някакъв yeah, публичен успехи, ресурс, всъщност много си е вдигнал економиката mm -hmm. на нали, първите там 20 години, индустриализирала цялата държава. Обаче след това нали, започват нещата, защото няма иновация, нали, започват нещата да падат надолу. И това се е случило, да кажем, за колко са там 70-80 години в техния случай. Сега, може би, пак казвам, с технология мога да се докара до... 500 години. Тъй като гледам Китай, не са зле, в какво? Да, да според Китай са, са добър да. пример, нали какво се да. случва. А, сега, китай са малко по-интересен, защото те не са напълно колективист. Да, пълно капитализъм. Гледам, да, не са, не са колективистичен, колективистична економика. А, но да, а, за да отговорим на въпроса, централизацията според мен помага да се Начал. зареди първоначалната инфраструктура, да се сидне, нали, ако така го наречем. М -м. Uh, и има по-ясна координация нали, в инвестицията. Но има дефицити. Например, за качеството на въздуха, знаете ли тия сензори, mm. там, там е много интересно трейд -оф. Значи, От една страна общината, която няма достатъчно пари, централизирано, нали, е сложила 10 сензора там из града, mm. те са даже по-малко. Uh, и после има тия стартъпи или ентусиасти, на yeah. които са може някакви? Да. да, даже повече са сигурно. Обаче те пък са по-неточни, защото нали? са по-ефтини нали? да си взема. Mm. И тук сега става ни така, ни така. Значи, те генерират някаква информация, която не е задължително най-точната. Mm. Общината нещо друго си казва, а... общината пък няма достатъчно сензори, да каже, целият град какво се случва. Mm. Mm. И става наистина ни така, ни така. Ние трябва да бягаме от тези ситуации. И бягането от тези ситуации е стандарт. Значи, това е най-чистата работа. В смисъл, когато има някакъв най-добрия случай международен стандарт, който всички спазват по веригата, а, нещата се получават. И това и при данните ще бъде много важно. Тоест, когато има някакъв стандарт за обмен на данни, който е mm. сравнително ясен, нали? аз лично много в моята нали, сблъсък с, с, с публичния сектор, това винаги е било голяма пречка за предаването на данни, че данни как се предават нали, масово в България някой някъде през историята направи някакви софтуерчета, някакви информационни системи. Аз решиш, че кажеш флашки. Има, има, и по-тежки примери от флашки. Е флъшката? Има дискове. Някъде с дискове Дискете се разменят ежедневно. Има такива тъжни ситуации. С сканирани документи в тях. <laughs> да, Майко, да, вярно да, с оригинала. точно, точно. И какво става? Сега ние за да обменяме Та, той е регистр, той е регистр, тая институция, тая институция, всеки е едно към едно, нали? С тази система ще кода, с тази система ще кода, То е супер бавно, нищо не става. Ако имаше нали, някакъв стандарт, аз давам тия данни, описвам ги по този начин, по този по това, е, да формат. формат. През програмни интерфейси, нали? Много по-лесно става всичко и също нещо навсякъде по веригата. Нали, когато имаш стандарт, ако ще за USB-C, нали, mm -hmm. по-лесно става. Сега си заредих телефона с зарядното на лаптопа, защото и двете са USB-C. Май съм си забрал кабела. Mm. Бях питал мъжото на разговора, като бяхме седнали с Любо миналия път, защото в крайна сметка защо го правим цялото това начинание? Ни, нали, правим го за да. Нали, не просто за да. За да е европейски. Па, Точно така. <сък> да. Не, само за да, не само има дача си стоян Ставро нали, и, и, да е много красиво нали, изпълнението на всичките дачи, които сме как положили. положили. Не да ме ловят в градска среда. Точно така. <сък> да. <къде. сък> <сък> да те опитомят в рамките на градска среда. Да, да но, то дигитално. Да, ще направим дигитално и двойници на стоян Ставро. Както и да е. Много ми хареса как подхождаме към тия въпроси. Да, абсолютно, да. да. да, да. В крайна сметка, процесът, който ние започваме с правене на такъв умен град е така, че нали, този град да е по-качествен за живеене, нали така. То, това, е, това е целта, нали, за да, да, да е да. по-хубав, отколкото сме го заварили преди това. А така, хубаво, и правим всичките тези неща, да, път, дали ще там лампи е, си, и така нататък. Как по дяволите мериме обаче в крайна сметка дали един град е по-качествен за живеене? В смисъл, сложили сме там лампите, се включват по време на слънчевото затъмнение и така нататък. Не, откъде знаеме кои от тия неща са ни някакви приоритетни области? В смисъл, правилно, трябва ли да... Това е пример, където преди даде за засичане на ФПЧ и така нататък. Дали това не е някаква приоритетна област, защото може да измерим, и че съответно ще доведе до подобряване на здравословното състояние на хората и това е много напред в приоритетите спрямо от другите неща. Където, нали, това, че хората ще стоят повече в здравстване, много кофти струва кинти, нали, също така, обаче нали, по-малко хора умират от това нещо. Примерно, сега не казвам, че а, това е пряк пример. Тоест, имаме ли някакъв подход а, към умния град, Нали, където ние да си избереме нещата, които първо трябва да оптимизираме или съответно да инвестираме по-голямата част от а, нали, публичния ресурс. Ако все пак правим тази инфраструктура основно с публичен ресурс. Ами, Любо ти зададе любимия ми въпрос, който е как мериме нещо. Благодаря ти. Супер, аз се отивам тогава, вече няма какво да... да... Това ми беше. Да, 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 да. Да. Как, как мерим какво сме постигнали? Да. Нещо, което масово не се случва. Народни ширини ни обикновено не мерим, а, а, си го а когато мерим, все не? пак мерим, нали, го правим по доста компрометиран начин. А, аз мисля, че това и тук ще кажа две думи нали, за нашия подход в екипа на София като цяло, защото mm. това е, е била много важна тема въобще в нашата работа тук последните 5-6 години и независимо какви формати сме работили а, и сега нали, нашата цел е това да се възприеме като подход а, и в, в политическата сфера по някакъв начин. Тоест, който да управлява този град на следващите избори, е, тоест, след следващите избори, по-точно казано. Не, напротив, да добра грешка. <съща> грешка. <съща> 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 Беше много <мало> добра грешка. <съща> който управлява, който управлява преди, преди на, изборите, и след. Ще управлява <съща> и след това. Да мисля. <съща> който управлява преди на и след следващите избори. <съща> да. Да пак, аз пак ще се върна към умното планиране по някакъв начин. Тоест, а, да, да. политиките, които се изработват и начинът по който се приоритизира финансовия и какъвто и да е ресурс, mm -hmm. нали публичен, а, да почива в доста по-малка степен на гледане в небето и, и логически mm -hmm. упражнения, а да почива в доста по-голяма степен на това познание, което най малко, което е събрано. Нали ние доста сме работили в, и систематизирали такова познание да погледнем обективно и реалистично каква е картинката в момента, доколкото наличните данни ни позволяват. Какъв е ефекта, както ти го каза, от мръсния въздух, какъв е ефекта от задръстванията и как тия неща работят заедно. Защото това е също много важен, важен, казус, нали, систематичността на града. Ти, мисля, че ти го каза, стояне това, че града е... Ти го каза една енергийна единица, ама то всъщност по-общо трябва да го мислим като една енергийна система и въобще всяка да. система, нали, една затворена система в тях. Е някакъв... Да. И би тя и, Еко нали, и е, херенно, Да. да. Ам... Защото всяко нещо, което пипнем, влияе на нещо друго, нали? И това е голям дефицит на начина по който София се управлява. Не София, въобще, нали? М -м. Градовете се управляват исторически, че нещата се правят независимо едно от друго, като че ли. Той е някакъв артефакт на бюрокрацията, някакво следствие от... Uh, структурата на това, как общината се управлява, която за мен е абсолютно оскарана с, uh, с съвременната действителност. Окощеш, но минимум с нали, uh, това, което технологията ти позволява като mm. планиране. Защото ти сега, благодарение на технологията може да сметнеш точно как си взаимодействат нещата uh, от различни аспекти на градския живот. Нали, зелената система от една страна, транспорта, uh, културата и финално погледнато щастието, нали, което ги когато по да живот. мериш намериш щастие, обаче... качеството <рълзи> на живота. То има метрики за щастие, нали? Не падат от небето, даже, нали? Сигурно знаете пример с Бутан там, и, mm. брутното национално щастие. А, щастието, финално погледнато, е в себе възприятие, нали? То е на възприятие. Mm. Че, Пускаш на е Да питаш. Щастлив ли не, си? Питаш. Не. Ем... И Кот, това кота. се прави, де. нали? Да. Това не, не го измислим. Знаете, сега ще слистим? Да. Когато малко повече се опираме на, на, на обективна информация, нали? и оставим така експертната работа да извади някакви изводи от нея, то тогава приоритизацията става доста по-очевидна. Нали? Когато го правим по един по-мистичен, така кабалистичен начин, в е, нали, някаква група хора в кабинетите, нещо mm -hmm. се измислили, а, то ни оставаме доста възможности за всякакъв брой проблеми. Нали? Минимум проблема, не взимаме най-доброто решение, т.е. не сме умни, нали. Mm -hmm. а, максимум проблема, сега ще насочим парите, mm -hmm. където трябва. Между, ти като спомена нали, тази общо предприятие между нали, частници, съответно mm -hmm. и общинските не, нали, освен източване, веднага си представих след това не идват тия пари, които са за дигитализация и така нататък, нали, създаване на не, измерващи станции за данни, неща и така нататък за умния град, майко колко пари от там може да се източат също. Смисъл, това ми звучи абсолютно, като... Абсолютно. Като, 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 някаква такава абсолютна мина потенциално за корупция. Нали? Това, а, е, смисъл, някакси, а, знам, че това е много голяма тема сама по себе си, но а, ние ако искаме да е успешен, то е умен град, нали, като някакво начинание. Нали, не е ли а, някакъв задължителен реквизит да може да подсигуриме съответно нали, именно тези обществени поръчки и така нататък да минават по процес, който нали, не е този в момента? Mm -hmm. нали, не е ли химера да си говориме за умния град в момента? Е по-скоро и... въпроса. Не. Те нещата се случват по един или друг начин, защото това е хода на историята, <laughs> така или иначе. Сега колко пари ще бъдат а, загубени от краднати? В процеса трудно може да, да, да направим някаква оценка. Факт е, че масово в администрация и въобще в обществото не се знае колко струва реално mm. софтуерната и хардуерната дейност. И това позволява доста голяма злоупотреба. Някакви 10-кратни цени и така нататък. Mm. А, и това е законно. Нали, законно за обществените поръчки колкото и да е със всичките там протекции, които той създава. от гледна точка на човек, който се занимава с софтуер, нали, аз никога не бих си поръчал нещо а, по закон за обществени поръчки, защото аз трябва да кажа изначално как това нещо ще стане, нали, вместо mm -hmm. да си говоря с изпълнителя и заедно да го измислим, което е естествения начин нали, в софтуерния свят. Но, когато става дума за публичен ресурс, това не е точно така. Това с теб мога да се разбера. Е, ти да ми кажеш, е тук това сайт, ще стане, и аз казвам, да, ще стане, <сък> готово, нали, да ти давам, нали, един милион. А, тоест, трябва да си ги тия механизми. Ам, обратно на въпроса, ам, сега ли е момент? Сега ли е момента? Според мен сега е момента, защото за апартамент. Би било, ние, ще, ние се пересмиваме <сък> нали, на това за да освоим европейските пари, ама би било пък и е доста глупо да не ги освоим нали, финално. време, uh -huh. Защото както Европа спря да нали, Европа, ние като Европа, нали, решихме в един момент, че стига сме дали толкова пари за асфалт, mm. а, защото достатъчно дадохме. По същия начин в един момент ще решим, стига сме дали толкова пари за датчици, нали, защото достатъчно дадохме. Нали, mm. Кой си пострил, пострил, кой ги откраднал откраднал. Това е положението. Така че нашата задача е по-скоро да не се откраднат. А възможно ли е така? Защото въпросът за корупцията е възможно противодействие на корупцията дали е изкуственият интелект. Тоест, ние до сега си говорихме за умни градове, които са умни благодарение на умните общности, да наречем политици в най-добрия случай, не корумпирани, които правят някакви м политики на базата на информация, която умния град събира за тях. Нали? Им прави предложенията съвсем правилно попитате, е предложения не са ли твърде силни, толкова силни, че в един момент ние всъщност избираме това, което ни каже там yeah. Learning, черната котия на някакъв изкуствен интелект, който ни е препоръчал на база на някакви неясни процеси, че това е най-доброто решение и ние вярваме на това. Тоест, а, ако по-добре е да делегираме някаква част от решенията за града върху изкуствен интелект, действително, и не просто да препоръкаме, ами наистина да му вярваме, но степен да му дадем властта, защото по този начин, видите ли, няма да, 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 да има корупция. Да, да. мисля, според мен това е на този етап, поне технологията, която разполагаме, това си остава хвъзгав склон. Тоест аз не бих в тази посока. Смятам, че да Що... обясни малко за читателите черната котия на Deep Learning, нали тя на практика отговаря малко или много на човешката интуиция. Ти наливаш супер много данни, нали? някаква информация наливаш. И то работи съвсем грубо казано статистически. Нали, вади някакъв извод, на база на това, че е минало през много-много mm. много много ситуации. Mm. И някой му е казал, тук е вярно, тук е грешно, тук е вярно, тук е грешно, тук е вярно, тук е грешно. Mm. И то сега знае, нали? То, между другото, това не е много различно от човека. Нали. Човека, mm. който е дете, mm. като е малко. Той тренира. Да, нали, ние го тренираме. Нали. Това е вярно, това е грешно, това е вярно, това е грешно. Тук И то минава през, модел. Много, да, през <laughs> много ситуации. То се изика най-очевидно. Нали. Той прави някакви изречения после ги поправя, и така нататък, mm. като види, че го разбират или че го поправят, mm. и накрая нали, то започва да говори адекватно. Но сега, когато няма никой от срещата страна, който може да каже нали, това вярно ли, или грешно, става проблематично. Защото, mm. а... И в този ред на мисли, той въпросът е дори е малко несъдържателен, защото ние дори независимо дали казваме: изкуствен интелект ще ни подскаже, предложи, пък ние ще вземем решението, или казваме той ще го вземе. Той изглежда сякаш накрая ще стигна до там, че той който ни предлага, ние ще свикнат да го взимаме това решение. Нали? Ще трябва много силни аргументи, защо да не го вземем това <сък> решение. <сък> <Да>. <сък> И според мен това може да доведе до доста проблематични ситуации, така ще за обществото като цяло, нали не само за това как управляваме градовете, примерно. Аз поне нямам решения в този момент на това нещо. Бих ползвал сравнително предпазливо изводите, особено когато идват от Deep Learning. Mm. Когато идват от някакъв алгоритъм, който почива на човешка регулация и просто по-бързо ни казва mm -hmm. това, което не мога да сметнем на ръка, е една ситуация. Нали, когато ставим е Deep learning да решава, е малко по-различна ситуация, но също е факт, че той вади нови неща. Нали, той вади неща, за които никой не се е сетил да ги mm -hmm. а, сложи в модела. Така че. Да, както би Алфа Го, майстори, така ще бие някакви кметове по архитектурни решения, да. в крайна сметка. Е, защо да не опитаме да оставим един град да го управлява изкуствен интелект, е... да видим колко иммигранти ще се бъдат на края. Добре, обаче да е в някакъв виртуален знак. Може да е, може да, да е Айтос. Ай, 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 ай. А, а, тук са нали, цяло Мета, сега има някакви мета там някакви градове. Ете, сега... в, в, Украина нали, направиха пък сега някакъв виртуален град. Нали? това беше от тази Паш, в Украина, Да, бе, направиха такъв, където физическите... е със специален такс режим и така, да, това малко не остава. <сък> <сък> Смисъл, нали, някакъв специален режим, съответно, на облагане и така нататък. Имат като експериментално. И, да, експериментално. Да, експериментал. Това е интересно. -мо, ти можеш да си регистрираш технологичен стартъп а, в Украина. там и съответно ти имаш Чения, нали, като идеята да... Не идея. ползваш физическата среда. Да. това е някаква офшорна зона, обаче да, нещо, виртуална. е виртуална офшорна да, зона. Да. това, е със как... сигурност, това е интересно. Да. Буквално днес сутринта го слушах там, като... М? Добре, момчета, като... като, финал на нашия епизод за умния град, нещо умно имате ли да добавите? Аде? Аз бих попитал един въпрос, всъщност, може последен такъв въпрос. Не, не очертахме, може би, една от оценките на умния град, че това му се превърне в Франкенштайн на някаква степен. Нали, да почне нали, през си град, който в някаква дистопия почва да управлява хората. По собствената си представя за това какво означава добър живот и добър град. Тоест, нали, в тези архитектурни решения, според мен, се крие не само въпроса за качеството. Аз бих казал, че в голяма степен ние го превръщаме в въпроса за количеството на живота, но количеството неща, които потребяваме. Качеството до голяма степен вече се околичествява и се превръща в някакви количества, които измерваме. Те сензори не могат да измерват качество, да измерват количество винаги. Така че нали, използваме ли сензори, винаги говорим за количество, пък още е да си представим някакво качество за тях. Но мен ми струва, че нали, всъщност, ако дадем града на, на така, технологиите, и той стане достатъчно момент, че самоуправлява в един момент. Нали, тогава ние по-скоро сме някакви възпитаници в този град. И това няма да е нашия град. А, още повече, че този град може да е архитектурно, технологично, екологично и така нататък много балансиран, но той няма как да има в себе си а, и ако имаше е доста странна идея, нали, това за отношение за добрия град. Тоест, за мен умния град има още две страни. Това е красивия град, защото той може да е тъп, както имаше една песен, Много съм грозен, но за сметка на това съм тъп. <laughs> <laughs> имаше една така песен, <laughs> София, може би като град, сигурно така ще пее като рапар. А, но да Мол, рапар. съм грозен, но сметка е, знаех, че аз така се кам тази дума. Много съм грозен, но за сметка това съм тъп. А, та, а, за мен умния град е едно, но града трябва да е красив и трябва да е добър. Тоест, а, това е за мен, може би, идеята за качеството на града и добрия град. Вече е нещо, което не могат да го постигнат технологиите. Значи красивия е град. До някъде технологиите могат да. Умния град, като основно на технологиите разчита. Но добрия град, това е града, в който наистина съществува в някаква общност, която е морално, етически и по някакъв друг културно, не в най-абстрактния и най-широк смисъл да го кажа, е вживяла себе си и наистина се чувстваш като част. Това е доста абстрактно да кажа, че много трудно са постигна към град. Според мен, селата могат да бъдат много по-добри. Доброто село е някаква, според мен, конкретно реалистична концепция, за разлика от добрия град. Защото е по-сложен проблем, преград. Е, именно да. Защото е много по проблема. И затова ми се струва, че нали, не трябва да се акцентира върху умния град, защото той си има своите сенки. И ако не е допълнен от красивия град и най-вече от, айде, добрите кварталчета, нали, защото лошите етажни собствености ги знаем. No. Нали? Говорили сме за това, там не може да се случи нищо добро. Нали? А, само затворените комплекси. Но, но някакси а, това ми липсва на тази концепция, защото тя винаги акцентира върху технологични решения, които са количествени и, и пропускат една чисто човешка, нали? която в напредъка на изкуствения интелект, нали? сигурно ще се очертая тук граници на суверенитет на човешкостта, това, което остава само за хората. И за мен концепция за добрия град е така голямата липсваща вина, когато се говори за... Mm смарт-ситетата mm. и за всякакви умни е, пространства, защото те, ли, освен че са умни и красиви, те трябва да са е, удушевени някакси отвътре и морално смислени пространства. Това го правят обаче само хората. Тук вече никакъв дип learning, и никакъв алфа-гол не може да, да реши този проблем, според мен. Или поне комфортни, удобни, приятни и които те карат като... да се чувстваш добре. Но, Но не да като само като инфраструктура, като общност, да, като... Да, да. Да, сподерена тя Физическата среда и общностната среда, нали, социалната mm -hmm. среда, са неразривно свързани по някакъв начин. Те си влияят. Ние в момента София изглежда мръсна, защото социалната среда mm -hmm. е замърсила. Нали? Така съответно социалната среда замърсява, защото физическата среда остава мръсна, вместо да бъде изчистена нали, да създава някакъв друг тип усещане. Проблема есть, с щупения има... прозорец. Ми, да, нали, това е съвсем елементарен mm. пример, но, но те винаги по някакъв начин си влияят взаимно и по доста силен начин си влият. Нали, това как изглежда града, през който минавам, ти го казвам, нали, хубав, хубавия град, mm. но това е влияе върху моята... Хубавия град. върху моята психика, ако щеш, и тя ме мотивира да избягвам, нали, да минавам бързичко или в колата, или по някакъв начин. Нали, да... Аз не се чувствам привлечен от средата. И няма mm. с какво да ме привлече. Не само кръстата, въобще е обживяването. Нали. Uh, няма с какво да ме привлече. Това означава обаче, че аз започвам да общувам по-малко, защото аз си оставам в моя кръг. Нали. Отивам от вкъщи до офиса, виждам се от вкъщи до приятели, с хората, които познавам. Не мога да взаимодействам Нали, с, в, в града, което пък вече влияе обратно върху социалната среда. Сега. И всъщност mm -hmm. това, което ни липсва нали, като общности в кварталите, ако щеш, което може би някога е било иначе, пък сега съвсем сме затворени. То е световен процес, разбира се, не е, че само в България, така, но със сигурност успешните градове по света. Успяват да се борят с този феномен доста успешно. Ние поне ще говорихме за примери малко в началото. За мен mm. специално на тази тема общности, но силен пример е Барселона. Аз съм в Барселона известно време, което също е известни и като доста умен град, нали? там mm. големи смъртци решения се правят, конференции имаше сега, по миналия месец и така световна. Там тази сила на общностите, тя нали, по исторически причини също но е изключително добре реализирана. Там почти всеки ден има някакъв квартален фестивал, нещо се случва, ново събитие тук. И общината по някакъв начин насочва този процес, нали, помага, координира ако щеш мачва с финанси и така нататък. Грижи се за това нещо. Това в София е тотално липсване. Нали? Това е, според мен, едно от нещата, които поне ние нали, като колектив доста активно говорим на тая тема че общността прави града и обратното. Обаче, аз ще се върна сега, защото малко ги противопоставяме умния град срещу добрия град. Нали? А всъщност, ако се върнем на моята дефиниция, ще си позволя да кажа, нали, това за мен е част от умното. Нали? Това за мен е част от умното управлението на града да е подготвено да може да а, дали да разработи да поддържа да по някакъв начин изпълва с живот и този аспект на града а, и когато една администрация или една оправа или не показва това или не знае как а, или няма нали, необходимия механизъм алгоритъм и така нататък, то това нещо замира нали? <съкът> то има нужда от среда а, и ние наистина в екипа на София за това е за нас много водещо. Да се опитваме да а, убедим сега и политици, ако ще и в светлината на местни избори, нали, да, да сложат града на първо място. Не някакъв дали партиен интерес, дали въобще всякаква друга логика, нали, mm -hmm. а по-скоро, какво знаем за града, какво вече сме помислили, и сме взели добрите примери от, примерно Барселона, или където иде, а, как да го направим по-добро място за живот във всеки един смисъл. И а, с цялото това познание а, да вкараме в крайна сметки и технологията, която да ни помогне по-бързо, по-лесно, по ефтино и така нататък да осъществим тази задача. Но е много важно нали, градската права да е подготвена. В смисъл да си го постави за цел, да знае как да използва това познание и да използва технология. И за мен това е умното нещо, защото ние си говорим за ресурси нали, ресурса, енергията, светлината, храната, транспорта и така нататък. Ясно е, че най-големия ресурс на един деца, който го прави град, са хората. Е... това, не си говорихме хора за умните буклуци. В смисъл, защото това <сушно> също е, е нещо, което прави прави <сушна> <сушна> Тебе бе, кой? <сушна> нали смисъл? <сушна> а, наистина, между другото, това е едно от най решенията които според мен са тест за умност на един. Какво правят с <сушна> отпадъците? Това, това е голям разговор, няма да го... Това е голяма да го ма... е възможност да го капнем с да. това, че отпадъците също трябва да са ресурс. Нали? Ние трябва да а, извлечем така. от тях най-голямата и... възможност. Да. Да. Трябва наистина да ги наблюдаваме, да ги управляваме и да ги вкараме да. в кръга. Има доста добри решения на тема отпадъци. Това е една от темите, които най се развиват нали, да. в смъртните полето. В София има експерименти а. А, с променливо качество. То в София ние сме много далече дори от там да. Uh, как да кажа, да го околичествим, както и mm. е твоята нали, любима дума, по yeah. какво всъщност се случва. Ние продължаваме да таксуваме хора за Букук, не, не на база на това колко Букук изхвърлят, а на база на това къде живеят. Нали? Каква е на оценка на жилище. А, данъча, да, на да. То, на площ. Е, нали, това да. е някаква... Това е, ако си говорим за несъвършени модели, това е, може би, най-възможно най, най несъвършеният да. модел. да нали? The devil was. Да, ти да кажеш... Тото моят апартамент да е празен или нещо такова, или никой да не живее в него, или някой там, дето пие Ма е тия мляко. Еми, лесен, ама толкова несправедлив да. и несъвършен. Да. И смисъл ние, нали, първо това да решим, малко да минем към, към някакво нали, съдържателно замерване на букулка. Това само по себе си започва да те мотивира са ти да внимаваш колко изхвърляш, как го изхвърляш и така нататък и започва да те бута в тази посока, която да. ти казваш, нали то българско мога да направя с него, да нали мога mm. ли да го продам, рециклирам, нещо да направя, което си е доста различна хипотеза, да, mm. и то се превежда в чистота, в богатство, в много mm. неща. Mm. Та, просто един от аспектите, нали, da. пипнеш някъде всичко друго е свързано. Да, така е, благодаря, че ми беше гост днеска. Аз ви благодаря за поканата. Много се... интересни неща, според мен. Доб... ми предизвикателството. А той днеска не ти скочи, между другото. Знаеш колко е агресивен. Е, сега, ско... Тук само сега, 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 Втората и ми харесва, че все пак споменаваме тая тъмната <съща> сянка нали, на, на цялата тази тихири, защото да, ние сме не, оставиш, нещата на самотек <съща> също... и те винаги да градират

Ами, освен да благодарим и на нашите зрители и или слушатели, а, че бяха с нас за а, една от а, темите ни, която е свързана с града, а, за умния град. Ако този тип теми са ви интересни и искате, съответно, да направим други или допирни теми до, а, до нея, можете, съответно, да ни драснете по един ред в фейсбук страницата ни, БГ Или, ако сте някои от нашите патрони, може да го направите в нашия дискорд сервер. За тези от вас, които все още не са, а, така да се каже, нашите капиталистически а, можете да го направите на racio.bg, на коя черта са порт и съответно да им дадете парите, с които можете да си купите примерно а, датчици, които да сложите около вас и да си направите умен дума, но не, вие ще ги дадете на Рацио. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.